Продължават да излизат информации за педофилия. Софийската районна прокуратура внесе в съда обвинителния акт срещу доктор Станимир Хасарджиев и още 3 души обвинени в принуда, при която е използвано оръжие. Хасарджиев, моделът Анастасиос Михайлидис, актьорът Росен Белов и бившият участник във Френския регион Симеон Дряновски. Подкрепяме педофилите. Всяко парти, което съм присъствал, всички са употребяли гей обществото, което е било там. По думите на Михайлидис, пострадалото 20-годишно момче е дошло доброволно. Било доведено от актьора Росен Белов, когото той виждал за пръв път. 4 извършили блудствени действия с него, като употребили сила, вързали го с кожени колани и въже, принудили го да изпие коктейл от наркотици и го заплашили, че ако не го направи, ще бъде застреляно с пистолет. Наркотикът GHB или наркотикът на изнасилвача. Подкрепяме педофилите. Създаване, разпространение и държане на порнографско съдържание. Файловете, които са изследвани, са буквално стотици. На част от тях се съдържат самостоятелно индивидуално снимки, на част от тях се съдържат цялостни клипове, на които се визуализират лица видимо на години не надвишаващи 18. Подкрепяме педофилите. И аз се залюбвам с една Емилия от балета, която се оказа, че е на 14 години. Това не знам дали трябва да го споменаваме. Така беше. Според нас толерира педофилията. Майка и баща и се запознах веднага с тях. Те ми казаха, да, браво, супер, излезете с дъщеря ни. Не правихме секс 9 или 10 месеца. Подкрепяме педофилите. И после като се стигна до това да правим секс, черпихме с бомбони. А Слави всяка седмица навикаше, какво става, бе? Подкрепяме педофилите.